Това ден продължава, уважаеми зрители. Днес стъпваме на политическия терен, заедно с пиар-експерта Дони Каризова. Очакваме обаче към нас да се присъедини и журналистът Сибина Григорова. Дони, здравей, позволявам се на ти да си говорим. Познаваме се, били сме и колеги. Какво виждаш в момента на политическата картина, но от гледна точка на комуникацията и в контекста на старта на преговорите в понеделник, защото всъщност в политическите преговори се ражда и темата за това как комуникират политиците, до какви резултати води тази комуникация извън кампанията, която наблюдавахме? Ще говоря наистина само за комуникация, защото аз не съм политолог и политическите процеси са нещо съвсем различно от комуникационните. В момента няма политически процес, който да е истински политически процес. Ние сме свидетели на едно реалити, политическо реалити, което се случва точно по всички правила на реалити формата. Да. Гледаме какво се случва, като едни свидетели, които... Чакай само, извинявай, че те прекъсвам да посрещна Сибина. Сибина Григорова, колега журналист, основател на сайта Булевард България. Дони, продължи, политическо реалити. Всъщност определяме комуникацията на политиците на база на това, което имаме и като заявки за старт на преговорите. Това за Сибина го казвам. Да, тя е наясно, защото преди ефир се видяхме за кратко и си обсъдихме какво точно може да се каже по темата, тъй като непрекъснато всички формати, телевизионни, радио и онлайн се занимават с това политическо реалити. От нас се иска да пускаме SMS-и, т.е. да отидем на избори. И реално не беше добра тази кампания. Добра тази кампания. Трябваше да решим кой да остане. Всички се борят за рейтинг, за да може да има втори сезон, трети сезон, пети сезон на това реалити. Обаче на последните избори много лошо стана, защото поискаха от зрителите да участват по някакъв начин в реалити. И в една кутия с змии, гущери, кърлежи да бръкнат и да изберат нещо добро. И всъщност голяма част от хората казаха, да, обаче това не е моето реалити, аз няма да го направя. Добре, Сибина, присъединяваме те към разговора ни. Навреме дойде между другото. Задай ми въпрос. Задавам ти въпроса. Съгласна ли си с тази аналогия към политиците като реалити формати? Ако да, ми е любопитно, много ми е любопитно да ми кажеш в какъв жанр е този реалити формат. Защото и за музика се чу по време на изборната нощ. Петър Москов каза, аз гласувам днес за да се чува десен хеви метал. Да просто правя разни аналогии, така ми... Добре, мога да опитам да вляза в образа на Доника. Според мен е това, което показаха избирателите, че не гледат телевизия. Така, ново 20. Готино, това да. Това за мен е резултата. И политически отговорното поведение в момента и обществено отговорното е да разберем защо не гласуваха хората. Аз чувам най-различни анализатори като нас сядат и всеки има своя версия. Има отчаяние, има умора, има шок. Обаче това са различни състояния. Жалко, че нямаме психолог, тук би било интересно. Защото едно е състоянието, в което ти просто не искаш да съучастваш, т.е. смяташ, че няма добър изход и ти не искаш да участваш. Друго е състоянието, в което има три почивни дни и ти имаш достатъчно финансови средства да отидеш в Гърция. И това не са едни и същи избиратели. И според мен основната грешка, която правят политическите партии, е, че те опитват да говорят на всички. Това въобще не е смисъла на политиката и много се надявам да сега след изборите да се дръпнат истинските политически разделителни линии, за да могат хората да се ориентират те с кого са. Защото това да се харесаме на целия български народ не е възможно. Това понятие народ, което се ползва, също се надявам да се откажат от него. Злоупотребява се. По принцип в политологията няма такова и понятие. И национален интерес ми е любимо в този смисъл. Такова има, да. Такова понятие има, но като народ, това ние да. Не пишем стихотворение, в крайна сметка. Има различни групи хора, различни професионални общности, различни възрастови групи, ако щете, защото много ясно, например, се вижда сега възрастните хора, за кого са гласували. Въпреки, че цялата кампания Продължаваме промяната Демократична България беше ориентирана и към пенсиите, и постоянно се говореше за пенсиите, възрастните са качили там само 2%. Гледахме екзит пол на Market Links. Оня ден много подробно къде преливат гласове. И възрастните хора си гласуват за БСП. На всичкото отгоре на тях кампанията не им влияе. Тоест е много по-рано от срока на кампанията се решили за кого ще гласуват. Тоест има аз призовавам всички хора, които участваме по някакъв начин в този общ разговор, да започнем да работим не с усещания, не с клюки това, че някой се е видял с някой, той му е казал, че еди какво ще се случи, а да започнем да работим с инструментите на науката, на професиите си и с данни.
Дони, по отношение на твоята експертиза, която ползваме в случая, ти уточни в началото, че не си политолог и ще говориш за комуникация. Хващам се за това, което си би наказа по отношение на формациите, които ясно да бъдат разграничени една от друга, без да влизат в посоката на това да се харесат на избирателите. Смяташ ли, че от понеделник ще разберем ясно разграничените лагери на политическия терен? Кой с кого? Защото много витиевато звучи всички евроатлантически лидери да се съберат и да говорят за общо управление, защото в евроатлантически формации можем да наречем и други извън сглобката 9-месечната ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС, които всъщност подкрепеха това правителство. Само преди да ти отговоря, искам да се върна на това, което Сибина каза, че всъщност партиите решиха да говорят през тези канали, които са им най-достъпни и най-понятни. Аз не мисля, че се опитаха да говорят на всички. Даже мисля, че се опитаха да говорят само на твърдия си електорат. Това е все едно да питам аз къщи майка ми, добре ли съм се представила днес по телевизията. Или нейното мнение да е абсолютно меродавно. Обаче те губят и от твърдия си електорат всички. Губят, защото и ГЕРБ, ако се бяхме смяли по-малко на левицата, когато попитаха кога Майя Манова ще им върне паролата за ТикТок, може би щяхме да знаем, че разковничето са социалните мрежи и младите хора. Не знам колко хора са си поговорили с абитуриентите и с децата, които те първа ще гласуват по време на изборите, преди изборите, или просто са ги завели в Гърция на почивка, без да им дадат обяснение, че и те не гласуват. И това е пагубно за държавата, защото такова нещо като държава продължава да има, макар че, нали, като народ има силен разпад. Но оттам вървим. От към образование, от към разговор в семейството. По отношение на разграничителните линии вече между формациите и да избирателя да може наистина да избира в конкретика. Кой върви към еврото, евроатлантизма, си личи ясно по това, което се направи през последните години. Това, че се отдалечихме от въвеждането на еврото и се говори за първи 2026-та, ако, дали, защо, означава, че на всички има много полезно да го говорят и добре им изглежда да го ползват, но всъщност никой не го иска истински. И това говорене, да хвърляме стихотворения, да си кръщаваме партиите, Воля, Възраждане, Величие, каквото искате с В, идващо от Варна, означава просто, че морската столица може всеки момент да заяви, че може да обърка плановете. В София това, което се случва на жълтите павета, не диктува дневния ред на България. Направих си труда да вляза в страниците, в сайтовете на всички партии, които са представени парламентарно в момента. Ами само ДПС се държат като истинска партия в момента и са качили абсолютно всичко, което те интересува. Отчети, манифести, информация, снимков материал. Просто може да се ровиш и да четеш с дни. Всички останали имат 4 изречения. Това не може да бъде политически отговорно поведение. Каква ти е програмата? Зад какво заставаш? Аз съм за световен мир. Окей, отивай да кандидатстваш за мис свят. Това казвам аз под... Може би не се разбра правилно какво имам предвид. Подговорят на всички, че не се заема ясна позиция по един проблем. Това имам, че се търси да се каже нещо, което да се хареса и да не обиди хората, да не изгони избиратели. А всъщност ти, за да имаш избиратели, очевидно трябва да се откажеш от някой, за да имаш твоите, да имаш ядро, да имаш и периферия. Няма как да си и за еврото, и срещу еврото. Няма как да си и с Русия, и срещу Русия. Света е доста полярен, за да можеш да си позволиш да си и модерен от жълтите павета, жълтопавета, но да имаш и патриотичен клип, който да е за провинцията. По друг начин се прави диверсификацията. Не става едни и същи хора да играят и едната роля, и другата. Искам обаче да залегнем много на това, което каза и Дони по отношение вече на младите хора. Правите едно изследване няколко пъти вече, заедно с Елена Дариева като социолог, Млада България. Оттам излизат ли нагласите на младите хора? Всъщност това е много интересно. Че не гледат телевизия, стана ясно. Че не се вълнуват от това, с което в голяма степен са заливани чисто и медийно, телевизионно в някаква степен също е ясно. Поколението е много различно, но в чисто политически план е много любопитно. Какво излиза от тези,
от тези ваши разработки? Да, само да обясня какво представлява Млада България. Млада България е проект на нашата медия Булевард България, който го правим втора година. И той изследва лайфстайла, ценностите и нагласите към живота на младите българи 16-25 години. Насока го правят по поръчка на Булевард България. Национално представително изследване. Тоест ние влизаме в села, в градове, етнически групи, както са представени в обществото. И всъщност там има нещо много видимо. И то е, когато го питаме кой е любимия ви музикант, те казват не знам. И една голяма група хора казват не знам. Когато ги питаме кой е българина, на който вие се възхищавате, те казват не знам. И това е, то е проекция на, или може би е обратното, причинно-следствената връзка да е по-възрастната България, не Млада България, която не гласува и не взима, не участва, не иска да носи отговорност за нещата. Също то е при младите, които има един страх да се заявят. Разбира се, трябва да го оправдаем това с годините. Когато образованието те кара да избираш между отговори, ти там също не се заявяваш. Много малко са форматите в българското образование, които те карат да разиграваш сценарии, да мислиш и да излезеш с позиция. И това трябва да се работи много с младите, така че те да могат да открият талантите си. Това е другото, което се вижда. Когато ги питаме, вие с какво, кое свое постижение се гордеете, няма ясен отговор. Тоест, това, което аз съм израснала с това, колко е важно да бъдеш скромен, и мен това цял живот ми е пречило. Истински ми е пречило. А с комунизма, социализма, той трябваше да си много тих под водата и само, нали, децата на номенклатурата можеха да не са скромни. Всъщност, трябва да научим децата да откриват талантите си, да се заявяват, да мислят и да грешат. Най-важно да грешиш, само тогава можеш да се поправиш. Та тия неща ги виждам сега и при възрастните хора, и всъщност младите са функция на естествено на средата и на възрастните. 16, от този екзит пол обаче, който разгледахме на Marketlinks, над 16% са гласували за не подкрепям никого. Няма го вече младежкия вод на възраждане. Може би са остарели, пораснали. Този мъжкия младежки вод на възраждане го няма. Почти пропорционално са си гласували за политическите формации. И при ГЕРБ малко по-малко млади, при Продължаваме промяната малко повече, хора долу колкото средно са гласували. Като имаме предвид обаче нещо много важно. И тук Доника казва, нали, що не говорят на младите, защо не говорят... Защото сядат политическите стратези и виждат, че има над 60 години много голяма маса хора и младите са малко. Нали, младите не са колкото тоест, старите. Тоест не им се хвърлят усилия в обаче, това. Обаче да... Млада България е прекрасно име за политически проект. А, не. И би било. Не го даваме. Не го даваме, така да се каже. Да. Защото рано или късно, да, е хубаво послание. Да. И ако се обърнем към младите, и наистина има и гражданско образование повече в училище, им се говори повече за това какво представлява демокрацията, че понякога, да, тя може да изкриви, но принципно пак отново е правилно. Ама на политиците не им се хвърлят усилия, ако съдим по този екзит пол, за който споделя си Бина, дълъг да стигат до младите. Всъщност, много от проблемите на българското общество, те са дълги. И всъщност ние това, че делим на цикли нещата и ги обсъждаме като преди изборите, след изборите, всъщност проблемите, те си остават. И няма как, ако се мисли в тези формати 3-месечни, 6-месечни, няма как да се решат. Да завършим с поглед към новата седмица, старта на новата седмица. Отново да върнем към комуникацията. Прогноза как ще протекат по-скоро тези преговори. Имаме вече, надявам се, повече научени уроци, отколкото не научени за това как се водят преговори, защото все още имаме няколко преразказа по темата защо не стана ротацията. Контактьорки, парламентьорки, сини каски, преговори могат да се водят по най-различни начини. Политиката обаче по същество е поемане на отговорност. И когато политиците не искат да поемат отговорност, естествено, че ще се отиде на нови избори. Няма такова нещо като експертен, програмен, технически сега, да, кабинет. Много ми харесва. Сега виждаме, че служебното правителство... Кой поема отговорността за него при всичките промени, които се случваха? Ако на теб не ти се получи предаването или аз не се справям добре в работата си, ще поемам персонална отговорност за това. Така е, да. Какво значи непрекъснато да се ходи по студията и да се говори? Трябва експертно правителство. Следващия път, който дойде някой във вашето студио и каже, ами то служебния кабинет могат да си останат министрите. Попитайте ги защо. Те са Нобелови лауреати. Те са незаменими, знаем им имената, направили са нещо епохално.
тези неща, които се казват, те остават. И когато 10 човека повторят една и съща мантра, изведнъж, и то от големи медии, изведнъж хората си казват, да, ето, следващата седмица те ще се разберат, ще има експертно правителство. Затова има програми, затова се носи отговорност и като не можеш, отиваш на нови избори. Не виждам нищо лошо в това. Септември, октомври, когато времето е по-лошо, да има нови избори. Може би пък сме си научили, може би сме си научили уроците, ще отидем по-масово да гласуваме, ситуацията ще бъде различна. Тя е такава, каквато е. Нищо изненадващо, поне за мен. Между другото, Подежда си бина каза, че е много интересно, ако има психолог в студиото. Вчера или онеден, малко ми се слива дните, но преди ден или два най-много, доктор Пламен Димитров беше тук. И аз го запитах, добре, виждаме катастрофа в момента от гледна точка на нагласите да отидем до урните. Ами ако влезем в хипотезата след 4 месеца пак избори, той каза, о, тогава ще има рефлексия, каквото и да означава това. Сега пак казвам анализ на индивидуален. На мен вчера всичко ми се виждаше окей в пресконференцията на ГЕРБ, докато Бойко Борисов не обяви състава за преговори, който пак беше 3 жени. Това послание, бидейки аз жена, ми се струва скандално. Тоест, ти имаш лидери, имаш ситуация, в която 30% е избирателната активност и тези лидери отказват да поемат отговорности, да действат политически, а казват, ето тези 3 жени, които вече участваха в преговори, по някакъв начин са пакетирани, да кажем, защото имат история като преговарящи, която е неуспешна история като преговарящи. Няма да влизаме в детайли защо не са успели преговорите. Обаче друг може да влезе, защото те не искат Борисов да е време. Не искат Борисов да е премиер. Ако 70% от народа не гласува, това е лидерско време. Това е въпрос какво правим. Нали, големия въпрос, който ти задават хората и ти казват, ние не искаме да участваме. Аз не съм съгласна с всички шокови терапии, с които започнах и страхове и така нататък, че не гласуват, защото какво. Не обясняваме, не знаем защо не гласуват. Но те дават сигнал, ние не искаме да участваме, не участваме. Тогава лидерите трябва да поемат отговорност. И това с жените в политиката, които биват използвани само в трудни ситуации, за мен е обидно като жена. А в същото време... Не ли комплимент, че се справяме по-добре? Не, защото ще има много теми, за съжаление, в бъдеще, които са свързани с права на жени. Например, абортите в Полша, виждаме какво е. Сега в Америка в момента баптистите тече дебат да се забрани инвитрото, защото не знам си какво. Имаме поход на семейството, който се прави в другия ден. Това между за баптистите не го знаех, затова реагирах така. То е съвсем ново. Тоест има теми, в които жените трябва сами да си отстояват правата. Да, скандално е 2024 година това да се случва, но е такова. И в този смисъл, колкото повече жени има в политиката, толкова по-добре, защото има дисбаланс. Но трябва да има баланс. Целта е не да стигнем до 3 преговарящи. Целта е да има и от едните, и от другите, защото това пак са различни интереси. Благодаря ви, дами. Едно изречение, Дони, ако има какво да добавиш. Нищо не пречи на останалите политически сили те да излучат по 3 жени. И всичко да е в рамките на... Има пак ще стане реалити, нали? Пак ще се произведе реалити, а няма да се произведе политически продукт. Лидерите не си говорят. Те не искат да си говорят. Те отказват. Открито. Не си говорят. И не открито. Дават интервюта. Защото нито съм видяла в интервю на президента Румен Радев. Не знам, има ли някъде записано, че президентите не дават интервюта. Нямаме лидерски дебати, нямаме лидерски интервюта. Нямаме интервю на Бойко Борисов в цяла кампания, нямаме интервю на Делян Пеевски. Защото и брифинги имаме вече рядко, само да кажа. По-комфортно е друго в социалните мрежи. Сегела казва, пиар гуру казва, важни са хората, фигурите, личности. И това да си задаваме въпросите също в голям процент. Да, вече рядко ни се случва това. Надявам се, като започне парламента, въпреки че с тази регулация вътре в парламента, журналистите и до депутатите нямат свободен достъп. Аз гледах твоя разговор, в който ти питаш един човек какво мисли президента. И това беше продължение на 15 минути. Ти имаше разговор с Александър Маринов, в който той говореше какво би направил президента. Да. Това опосредствено водене на политика, според мен, не допринася за високата избирателна активност. Още един реалити формат. Как господин депутат, тъкмо цяла година можете да си ги питате и да разберете, че те всъщност не само министрите не знаят какво правят, а и депутатите не знаят какво правят, като отиват там. Това са много интересни процеси, които тепърва ще следите с интерес. И ще ви поканим отново, за да ги коментираме. Благодаря ви, дами, за това участие, за този анализ. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред с останалите теми до 12.